постигнете резултати, доволни ли сте? Как ще продължава от тук нататък отбора? Бе, защо се хващате винаги за резултатите? Не знам. Резултати не като цифрово движение, като... По принцип се дава възможност на всички да играят. И на юношите, както и на по-големите. Всички играеха по 45 минути, с някои малки изключения. Така че резултатите са на втори план. За мен подготовката мина много добре. Треньорите си свършиха работа. Футболистите тренираха много добре съзнателно и мисля, че ще има добри резултати. Някакви проблеми, нямахме много достъп до лагери отбора, някакви проблеми, чисто игрови аспект, играчи и така нататък. Проблеми, получиха се две контузии по-тежки на Марсиньо в първия лагер. Тази сутрин го прегледаха в болницата в Истанбул и казаха, че още 3-4 седмици трябва да почива и да прави леки упражнения, докато Платини се контузи с около краницата, много тежка. Тежък удар получи, започна леко така леки тренировки, но почти една седмица пропусна. А той колко време ще лекува? Надявам се след 3-4 дена да започне нормално да тренира.